Изборният ден започва в 7 часа с разпечатване на секцията. За да се случи това е необходимо да присъстват повече от половината членове на комисията. Ако членовете на СИК не са повече от половината, помещението не се отваря и незабавно се уведомява РИК. СИК отново проверява наличието на материалите и техниката, разположена от предния ден. Нужно е да се включи машината за гласуване, ако е налична такава, и да бъде пусната контролна разпечатка. Комисията трябва да отвори плика с печата, наранява печата и съставя протокол за маркиране с 3 отпечатъка на този печат. Нужно е да се подпишат всички членове на комисията. Членовете на избирателната комисия запечатват избирателната кутия и кутията за отрязъци с хартиени ленти. Лентите се подписват и подпечатват от комисията. Едва след това се разпечатва пакета с бюлетини и се поставя бюлетина образец пред СИК. Председателя на комисията обявява изборния ден за открит. Членовете на СИК, застъпници, наблюдатели, представители и анкетьори могат да носят само отличителни знаци по образец, утвърден от ЦИК. Членовете на СИК са длъжностни лица по смисъла на закона. В случай на необходимост, председателят на СИК може да поиска съдействие от органите на МВР. Настоящите обучителни клипове имат информационна цел и не отменят нуждата от обстойно запознаване с методическите указания на ЦИК.